тъпото само за един ход. Голяма работа. Ако се биеш срещу синьоки на чудовище. Синхронизира ги. Не, призова XYZ чудовище. Да. И сега ти убия тази карта. Не, няма да я убий. Моето чудовище има ефект. Убия. Не я е убил. Убия. Крис, първо гледай, после говори. Иванко, няма снимай. Аз на Ванко казах убия. Като израз, че не е вярно. Но не я уби. Да, Обаче, че взе 500 пак. Голяма работа. Пак не е убил, нали? Втория резонатор. Защо не е такова? Тук. Са усъщници надолу, Що пък да не е? Оф, тихо, Хриско. Всъщност той е по-прав от теб. Що? Що пък да не е сложно? Мочи. Ами не може с лице нагоре. Може, ама ще загуба точки, ако си цено нагоре. Обаче после... Да. Банка да направя на свечи, бе. Това? Чакай, сега снима клип. Стига съм аз снимал човек. Но на кефети и така. Тая карта е една от малкото качи, които тук ходят така. Това е утопия, нали? Утопия. Това ли е, бе? Това е утопия. Да. Аз имам утопия, Рай Виктория. Аз също. Стига са хило. Ами Вани, ти си по-зле от него. Защото той е много... Абе, Криско, той е толкова с 800 атака. Пък чудовището не е на 1300. Щото обе. Какво? Не се гледа така, това чудовище беше защита. Да, бе, Иване. Бе, точно така е шето. Yes. Где го фърх на улицата? Твоето ще ли пригази? Да. Не, хвърля го на улицата. От гроба да спрем ефекта. Ти нямаш ли утопия в това? Ефект са дека в истинска живот. Не, в играта. На играта го нямам за жалост. Иначе го искам. Утопия. Иначе искам утопия. В истинския живот съм те виждал призовая. Шеп, сестър. Това е добро чудовище, защото все пак трап карта се превръща в спил. Се превръща в монстър. Трап карта се превръща в спил. Има някои трапове, които се екипират към чудовище и стига съм аз снимал. Да, например, и щитче. Коя щитче, бе? Ванко, притискаш ме. Може ли да разгледам чистето? Чакай, тук е много тъмно за такова. Ау, за бабак найц. Бъркат чистето. Си тестето. Това е неговото ли? О, Крис. И кога имам Battlefield в ръката? Да. Ти не знаеш какво прави? Не знам. Тогава кажи. Не спира с директната атака. Не съвсем. Не съвсем, а нещо такова. Ау. Стига съм аз снимал човек. Ау. В интернет ще го качиш. Човек, в момента аз снимам. Да, знам. Спира снимаш и го В изтри, интернет ще го качиш. Не го качай. Изтри го просто. Не, просто не. Играхме там една игра с Слендермана. Да, и снимахме клип. На една игра за Слендерман. Няма влияе да го Я ли спри зраците? Кой ли спри зраците? Хора, вече е вечер. Ще играете ли с нас? Да. Добре. На какво? Ще ви покажем. Само да свърши дуела. Само да отида си го оставя превод. Крис, дойде ли? Не. Елаш ми, Крис, трябва да се обадиш на телефона. Мама да се покаже, моля там. Стига, не можеш ли само да се обадиш? Беби. Левиатана.